Здравейте, здравейте на всички! Днес ще разглеждаме вашите сетъпи част 3. Знам, че много ви хареса тази поредица, така че не забравяйте да влезете в Discord, да харесате клипа и се абонирате с камбанка. Също така бързо напомням, ако ви се гледат игри, имам нов канал, Gunnar Games, може да гледате там Fortnite, Brawl Stars, може би скоро дори малко CS. Така че премествам на гейминга там, а тук ще останат сигурно главно стримове от време на време, Setup Wars, TikTok реакции и ако имате предложения, долу в коментарите. А сега, нека видим първия сетъп от Bambina BG. Добре, този сетъп, ако трябва да съм напълно честен, изглежда много добре. Пак е в някакво много тясно местенце, което е доста добре оползотворено. Компа свети, дипко охлаждане, добре, това би трябвало да е водно с тези странни въжета тук, аз мисля, че е някакви подобни. 4 плочки RAM виждам, GeForce RTX, сега ще видим видеокарта на MSI, добре, хареса ми. Нещо ми подсказва, че това е една от картите, които аз се пробвах да си купя, но просто не бяха в сток, когато исках да си вземам 27-сятката. Но толчето, може да го апгрейднеш, но монитора изглежда добре, Lenovo някаква curved версия. Мишката е много под въпрос. Каква е тази мишка, приятел? Имаш дори светещ мауспад. Какво се случва тук? Клавиатурата също мисче на тръст, като гледам. Имаш някаква аудиокарта. Или като мини тон колонка, не знам какво е това. Слушалките не знам какви са, но предполагам да си написал. Я да видим. Така, Lenovo Curved 30 инча, добре. ASRock 37, така, Intel i9 990K, най-вероятно не си го кокнал, не би и трябвало, тъй като изглежда, че разцъкваш игри с коли. Ако не се бъркам, плюс имаш Fortnite, добре. Имаш Be Quiet захранване. Аз много харесвам Be Quiet, ако трябва да съм напълно честен. Това всъщност е MSI 3080 Ti. Добре, това е нещо много по-сериозно от моята видеокарта, която исках. Имаме Gold 80 плюс модулно 800 W захранване, напълно прилично. Сега, RAM 4 по 8. Ти имаш 32 RAM, въпросът е трябват ли ти? Аз между другото много се колеба, кое се служава повече. Моля, ако има някой разбирач по-голям от мен, да напише долу в коментарите. 4 по 8 ли е по-добре усвоима памет или 2 по 16? Тъй като повечето дана имат само 4 слота за RAM и не съм сигурен, за да ползотворите 32 RAM по възможно е ефикасния начин. Дали е най-добре по 8 или по 2 по 16? Кажете ми долу. Имаме SSD 1 TB, дано ти стига. Аз с моите 3 SSD-та не става работа, но SSD-то не знам колко му е скоростта, но предполагаме доста силно, каквото и SSD да имате, особено ако на NVMe, няма какво да сгрешите. Наистина това са SSD-та, които буквално не се изразходват. Тоест, за разлика от бедните хард дискове, които когато прехвърлите 10 гигабайта файла, те се изпаряват и вече не работят, SSD-та определено пачкат включително добре, особено с сегашните цени. Ако искате да апгрейдвате нещо от рода на памет и скорост на вашия компютър, задължително NVMe, вижте дали имате слот и си вземете 100, 200, 300 лева максимум, минимум терабайт си вземете, дори да е с по-бавна скорост, много се заслужава. Windows ви дори по-бързо ще се пуска, ако ви е там. Така, кутията, аз не разбирам от кутии, така че ето, нашия човек е обяснил. Мишката и клавиатурата са някакви смотани, но са много удобни. И все пак трябва да ги сменя. Слушалките са SteelSeries Arctis Nova Pro Wireless, това е много сериозен хедсет, между другото. И другите са на Razer, това нямаше нужда въобще да го казваш. Право си доста хубав и лек апгрейд, като смениш процесора. Скоро. Добре, като за начало, ако наистина ти е удобно с сегашната ти периферия, аз не виждам смисъл да смениш. Аз лично пробвах да сменя сегашната ми клавиатура на Logitech, там най-скъпата. Пробвах да сменя с един по-базов модел на Logitech, по-така high profile клавиатура, с същите свичова и искам да ти кажа, че не ми е удобно. Не знам защо, но за цъкане ми е малко по-удобно, но за писане не ми е изобщо удобна. И затова, ако имате някаква периферия, която вече сте използвали, дори да е по-бюджетна, независимо колко по-скъпо или по-ефтино апгрейдвате или даунгрейдвате, нали, ако имате нещо, което ви е удобно, няма как да сгрешите с него. Наистина. Тук имаме отново някакъв PlayStation Setup. Това мисля, че е новия PlayStation, ако не се бъркам. Този PlayStation Slim петицата. Тук си е огирнал с супер много кабел за интернет, мишка. Това трябва да е монитор, клавиатурата също. Тук е сериозен сетъп. Тук е много сериозен. Монитор ще би трябвало да е 180 Hz, виждам. X-Strike. Това би трябвало да е X-Trify мишка или X-Strike. Нямам представа. Имаме готино мауспад, че харесвам и дори позицията на клавиатурата много ми харесва дори. 80% забележки аз нямам. TKL, ето. Независимо, че е на тръст или нещо такова. Стига да е механична, 80%, а не 100%. Мишката да ти е удобна, да изглежда окей сетъпа, да няма сега при теб има малко кабелчета, но и при мен има, така че простеното е. Тук ти давам определено... Я да видим слушалките какви са. Слушалките са... Не е ясно.
Не е ясно какви са слушалките, но давам ти едно определено 6 от 10. На миналия човек не успях да му дам рейтинг, но за визията определено му давам едно 8 от 10. Много ми харесва. Определено, преди да си апгрейднеш процесора, помисли за стол, на него седиш много повече, отколкото на процесора, нали? Добре, тук има един доста клин сетъп, определено изключително малко бюро. Това дори не е бюро, ако трябва да съм честен, защото изглежда, че е много по-паянто, отколкото трябва да е. Прав ли съм? Това е някаква странна подвижна масичка, която, нали, виждам, че е захваната по много странен начин. Но, хей, тук сме да коментираме сетъпа, нали? Харесваме, че си оползотворил абсолютно цялото място. Hixel мауспад, изключително голям, който си покрива буквално цялото бюро. Прекрасен избор, между другото. Имаме тон колонки, доста готини, добре. Компас седи на земята, върху нещо като килим. Това определено не е добра идея. Моля те, дигни го. Дори с 5 см да не диша в килима. Има нещо за подсветката, предполагам, на вентилаторите ти. И кабелчета аз не виждам. Така че, overall, изглежда доста добре. Столът, това е един плазмарски стол, които такива столове държат в по-големите магазини, ако знаете, в складовите помещения. Има едно местенце с камерки и винаги има абсолютно същия стол. Това е най-плазмарския стол. Аз съм седял на такъв стол и съм бил буквално индиректно надзирател, така че повярвайте ми, тези столове са хубави. Те са много хубави. Клавиатура Red Dragon, това би трябвало да е около 60-65% Death Radar мишка, добре. Доколкото знам, казвате само хубави неща за Death Radar серията на Razer, но отново, not a big fan. Аз използвам една единствена на Razer и тя е единствената, която бих си позволил да използвам, защото другите са малко shit, но that's me. Така, мауспада коментирахме го, прекрасен. Имаме слушалки на Cougar, не ги виждаме, не виждаме ги, изглеждат окей, използваш си микрофончето тук, защо не. Има 100 Hz монитор. Сега, имахме някакъв разговор преди известно време с едни мои приятели и отделно имахме разговор и в видео, мисля, за 100 Hz монитори, както и за тези 160 Hz вместо 180 или 240 Hz. Ако имате бюджет и ако примерно този 100 Hz монитор не е точно 100 лева, тъй като те разбрах, че и такава цена има за 100 Hz монитор, ако имате бюджет за монитор и компа ви е окей, или си взимате 144 Hz, или си взимате 165 Hz, или си взимате 240 Hz. Не си играем, нали, с 80, 100, 155 Hz, нали, играем си с адекватните числа, нали? Така, колонките, готино, бюрото за смяна. Не, виж сега, ако е паянто, сменя задължително, но ако имаш опция, все още да стоиш на това бюро, не би трябвало да ти е проблем. Кутията, нямам аз никаква идея каква е. Така, комп обаче е малко по-бюджетен. Аз имам между другото такава видеокарта, разпознах я още по снимката, но имаме RX 580 8 ГБ видеокарта на Sapphire Nitro. Това всъщност е на най-адекватните серии и най-силните, всъщност 580, но повярвайте ми, този комп, дори с тази стара видеокарта, дори с този Ryzen 5 5500, все още е машина. Така че Evo за бюджетното PC най-малкото изглежда прекрасно и трябва да е доста силно. Така, ще смениш рамта, имаш една плочка. Това е лоша идея, със сигурност. Сега, въпросът ми по-рано, относно 2 и 4 плочки, каквото и да правиш, ако имаш само една плочка, доколко има по-различно натоварване и определено не се оползотворява като хората, така че за предпочитане винаги хората слагат 2 или 4. Така че, моля, апгрейдни възможно най-скоро. Дъното на MSI е готино, захранването 700 вата, напълно достатъчно за тази видеокарта. Би трябвало всичко окей. Active FPC, не знам какво трябва да знаеш това, може би си написал активен FPS или нещо друго си искал да напишеш, нямам представа наистина. Но я да разгледаме другите снимки. Изглежда готино, изглежда много готино клавиатурката, много ме кефи между другото. На Red Dragon може би ще трябва да разгледаме някакви модели, дами и господа, тъй като вижте тази клавиатура за разлика от повечето няма кабелче тук, както се пада, ами е отстрани, което до една известна степен може би прави цялото изживяване от клавиатурата по-удобно. За местене най-вече. Защото и да е горе, и да е ляво, няма някакво огромно значение, но изглежда доста готино. Харесва ми как имаш една носна кърпичка за всеки случай, братле. Ако нещо стане фал, тук се изкихаш пред монитора, го плескаш го с сополе. Харесва ме. Имаш дори цветенце. Това сета получава солидно. Не одобрявам факта, че си точно в пряка слънчева светлина. Аз лично изобщо не харесвам
да ми блести нещо в очите, но тъй като ме кефи, ти давам 7 от 10. За да аз съм Живко на 11 години от София и скоро ще правя ремонт на стаята ми. Живко, ти си най-тегавия 11 годишен. Написал си всичко без грешка. Ево, мой човек. Браво на тебе. Я да видим сега твоя сетъп. Вода Девин. Бонус точки, между другото. Аз обожавам Девин. Моля Девин, спонсорирайте ме. Позицията ти на клавиатурата и мишката са жестоки. Харесва ми. Много ми харесва. Уникална клавиатура, между другото. Сега ще разгледаме точно каква. Виждам, че има някакъв специален кейкап тук. Относно мишката. Това е много чистото предпочитание. Особено ако цъкаш Fortnite, бих те съветвал дали попиташ някой твой приятел, дали отидеш в някой магазин или просто разгледай опции за по-леки мишки. Някой ден ще ми благодариш. Повярвай ми. Тази, която имаш, 502 на Logitech, тя е хубава за други цели, но определено не е за тегав гейминг. На Fortnite или на FPS шутер. Тази мишка е прекалено тежка, човек. Аз съм използвал няколко години, много е тежка тази мишка. Имаш някакъв PlayStation светещ мауспад, който е малко интересен. Харесвам отново, че е Hixel. Hixel мауспадите обожавам ги. Няма какво друго да кажа за тях. Рутерчето можеш да го скриеш със сигурност. Имаме контролер някакъв с подсветка, харесва ми. PlayStation, слушалките са. Ако не се лъжа, тези по-новия модел на Tyler 1, слушалките те са супер издържливи. Тези слушалки няма как да се развалят, между другото. Прекрасен избор. Нека разгледаме. Това е кейборд на Дъки. Добре, изглежда много хубаво тази клавиатура. Знам за Дъки от много време, че са много добри, че са много хубави, че са много скъпи също така. Просто допирал съм се до тях, но все още не съм сигурен дали те са моята клавиатура. Ако това има логика. Тъй като избора на клавиатура е много сложен. Наистина е изключително сложен. На някои хора не е готино да чуват кликане, на други пък това е любимото. High profile, low profile, светеща, не светеща, подсветки, различни кликове и има толкова много неща спрямо една мишка, че просто си нямате представа. Така че ако имате хубава клавиатура и гадна клавиатура, разликата се усеща все едно от 60 на 240 Hz. Огромна. Както казахме за мишката, силно препоръчвам да пробваш някоя друга по-лека, дори на Logitech. Прекрасни мишки, просто по-лека мишка със сигурност. Тук имаме Logitech G432, отново доста готин избор. И PlayStation 5 отново супер избор. И има PlayStation 5, тя е супер избор. Не знам дали съм коментирал достатъчно, но откакто аз си взех моят PlayStation, мога да ви кажа, че това беше една от най-добрите покупки за гейминг в моят живот. Аз допреди това не съм имал конзола, имал съм много PC-та, апгрейдвал съм части, имал съм супер много периферия, минал съм през всяка периферия, но PlayStation ви дава нещо различно. Не знам как да го обясня по-правилно, но разликата между PC гейминга и PlayStation гейминга или конзол гейминга е много голяма. Много голяма е, независимо дали сте с голям монитор или телевизор, независимо дали сте на много херцове или не, просто усещането не само от контролера, просто как самите игри вървят спрямо PC-то е коренно различно. Не казвам, че едното е по-лошо или по-добро от другото, просто са много различни неща, които според мен всеки един геймър, който наистина се отдава на това, което харесва игрите и абсолютно всичко цъкайки, заслужава да си позволи една дали такава конзола, дали Xbox, дали Nintendo, ако искате. Просто и изживейте и двете страни на гейминга. Това е нещо, което бих споделил. Кавата влиза с един много интересен сетъп, дами и господа. Този сетъп изглежда като нещо, което аз много бих искал да виждам пред себе си. Няма да те лъжа, Кала. Тук ми харесва много положението. На предишен човек забравихме да дадем рейтинг. Даваме му едно солидно 6 от 10. Определено място не е оползотворено идеално, гледайки го. Така че надявам се или с някакво по-готино бюре да го поправиш, братля. Иначе периферията топ. Сега, да се върнем на Калата. Знам, че ми дава да кача много снимки. Казвам се Калян на 12 години. Гайс! Аз на 12 години имах един монитор, мишка за 10 лева и нямах мауспад. Аз буквално нямах мауспад. Какъв е този брутален сетъп? Дейм! Какъв е този брутален сетъп? Чакай малко, аз на 12 години, може дори така лаптоп да се имам, като се замисля. Това е скандално. Аз няма да те лъжа, ако някой, дали брат ти, дали баща ти, дали майка ти, ако някой твой човек не ти е направил сетъпа и сам си го направил, аз просто съм в шок, братле. Аз наистина съм в шок. Ако това сам си го направил, аз съм без думи. Аз дори, не знам, аз Wallpaper Engine разгадах преди 2 години. Какво да ти кажа? Тук изглежда много зашеметяващо. Я да разгледаме компа. Искам да разгледаме компа. Компа изглежда, че е на GRX. Най-вероятно няма да разберем супер много от снимките.
нагледно, защото не са идеални, но нека разгледаме с описанието. 360, 12 гигабайтовата версия, добре. Имаме Ryzen 7 5800X, това е хубаво. Така, 2 по 8 стика, добре, планирана смяна за 32, обаче с по-хубави мегахерцове, добре, това е много хубаво, много. Имахме някакви спорове долу в коментарите за преди миналото видео за RAM паметта, а Ryzen-ките искат бърза RAM памет. Не много гигабайти, искат бърза, искат тези мегахерцове. Тези мегахерцове на Ryzen процесорите им действат по-добре. Мисъл, улесняват процесора да башка по-лесно. Съответно, апгрейдвайки RAM паметта с по-висока скорост, съм съгласен, а на 32 със сигурност защо не. Независимо какво правиш, 32 RAM няма как да сбъркаш, особено ако имаш паричките за апгрейд. Съответно, обаче, нали, както казах, скоростта е по-важна. Трябва също така, доколкото знам, да са еднаква скорост, т.е. да не добавиш просто две нови почки, ами 4 са 3600 МГц. Отделно имаме 4 терабайта. Не знам какво е това. Това е хард диск. Това не е хубаво. Това съм убеден, че не е хубаво. Независимо кога си купил този компютър, аз не съм окей с хард дисковата. Не виждам в този сетъп да има SSD, а това определено е изключително важно. SSD-то ти прави компа по-бърз, индиректно. Ако имаш SSD, особено хубаво SSD, Windows ти е там, Windows ти, когато си пуснеш компа, той ще се пуска за една секунда, или 10 максимум. Съответно, това с твоя хард диск, независимо колко си го натоварил или използвал, няма как да се случи. Първата възможна опция да си апгрейднеш компа, ако оставаш някъде, със сигурност им кажи да ти сложат едно малко SSD, колкото да ти сложат Windows там, според мен. Така, имаме 750 вата Gold. Тук имам леки подозрения. 750 вата на тази видеокарта стигат ли? Добре, Max Power Supply Requirement е 550 за тази видеокарта. Явно, че съм се объркал. Добре. Само 170 вата дърпа тази карта. Това е странно. Вау! Окей, това е нещо, което съвсем бях забравил. Явно, че 30 серията имат по-добра оползотворима енергия спрямо ват и спрямо перформанс, което е малко скандално, защото моята видеокарта дърпа повече ватове от твоята и то не с малко. Но окей, явно, че захранването си стига. Това, че Gold е супер. Аз мисля, че между другото съм на Silver или на Bronze. Просто ми е някакво много мъжко захранването. Мисля, че нещо на, не знам, може би 800 или 1000 вата, нещо подобно беше. Нека разгледаме надолу. Имаме монитор 280 Hz. Една милисекунда. Скандален монитор. Окей, нашето момче не обича 240 цифрата, искаше нещо повече. Няма проблеми. Я да го видим този монитор, тъй като имаше 3 монитора на сетъпа и изглеждаха много хубаво. Добре, предполагам този отляво трябва да ти е мейн монитора, за който става дума, и отдясно имаме един надел. Грешка, този надел е отляво, нас е отдясно, който дори е кървт монитор. Тук не изглежда много да е кървт, но както кажеш, 165, много overkill сетъп. Много clean сетъп на всичко отгоре, тук няма нито една иконка, за която трябва да ти дам бонус точки, няма как просто. Разглеждаме малко периферията. Logitech G Pro Hero. Това не е твоята мишка, твоята мишка трябва да е G Pro Wireless по принцип, но няма проблеми. Аз имах такава изключително много време. Просто Hero е сензора, предполагам малко се объркал, няма проблеми за което. Имаме Razer Huntsman Linear свичове, мини версията, което също е много готино. Отново, аз не съм изобщо фен на Razer, макар че използвам мишката им някакси, но все пак, относно клавиатурите, знам, че от един приятел ми е разказал толкова много истории за неговата клавиатура, за не Huntsman, ами по-скоро Black Widow, ви нещо си там. Толкова много я е блъскал и тя все пак е жива. Съответно, може и да имат едни от най-здравите клавиатури, но не съм сигурен дали са най-добрите и то изобщо. Относно слушалките. Сега това е много забавно. Относно слушалките Cloud Alpha Wireless. Това трябва само да го проверя, защото аз си взех между другото слушалки и си взех точно тези слушалки преди ден и нещо. И ако трябва да съм напълно честен, приятел, дано слушалките ми харесат. Дано ми харесат. Защото тези тук ще трябва да ги разкарвам възможно най-скоро. Така, имаме някакъв PlayStation контролер, много готино, има втори PlayStation контролер, предполагам се разцъкваш, имаш Quadcast, който виси на някакъв брутален арм на Rode, като гледам, тъй като има абсолютно същия и изглежда много готино.
Дори моята ръка не излиза между трите ми монитора, излиза отдясно. И знам, че все още не си използвам микрофона както трябва, но просто, ако трябва да съм напълно честен, наистина не ми се занимава, гайс. Надявах се да си взема микрофон, който да мога да го държа където искам, пак да се чувам добре, но за да ме чувате добре от този микрофон, аз буквално трябва така да говоря. Което, не че няма как да се случи, ама няма да се случи. Мауспада, не го разгледах. Arctic, сигурно нещо си мауспад. Този мауспад изглежда скандално. Този мауспад изглежда много скандално. Харесвам. Много ми харесва този мауспад. Имаме някакъв стол, предполагаме гейминг стол по името. Имаме някаква светлина, NLO, не знам. Тези клавиатурки са супер готини с този навития кабел. Аз дори бях гледал. Това всъщност е аксесуар. Точно така. Точно това ще я кажа. Това със сигурност е аксесуар. Което е много готино. Аз също мислих да си купувам такова за моята клавиатура, но се сетих, че моята е wireless и се сетих какъв глупак съм всъщност, че искам да си вземем такова нещо. Но, ако не ви е wireless клавиатурата, защо не? На този сетъп няма как да не му дадем, няма как да не му дадем едно 9 от 10. Изключително много ми харесва, макар че тези слушалки всъщност имаш, не знам, това е много странен модел, който имаш. Изглеждат наистина като Cloud Alpha, ама не съм сигурен дали точно са Cloud Alpha този модел, но както и да е. Много готин сетъп, 9 от 10, дори кабели не видях, така че браво. Браво, може би един от най-добрите сетъпи до сега, кой знае. Така, следващото сетъп, че изглежда много компактно отново. Имаме супер много тясно местенце, супер малко тясно местенце, където дори не знам как влизаш с този стол, ако трябва да съм напълно честен, но определено първият момент, в който имаш възможност апгрейд на бюрото, for sure. Така, имаме 16 ГБ RAM, 3200, така, типичното, имаме дънна платка, базука, нищо ми говори това. Имаме малко по-интересна видеокарта, 6500 XT, 4 ГБ, overclock, или по-скоро това е модела. Съответно имаме iPad, нямаме идея какво, 600 W захранване на AirCool, на AirCool VX+, имаме Power Case някакъв, няма да те лъжа, от тук не взимам никаква информация какъв ти е процесор. Писал се, че е някаква i5-тичка, колкото да върши работа, няма проблем. Не би трябвало да има някакъв жесток bottleneck. Тук имаш си достатъчно RAM, спрямо частите щях да ти кажа, или щях да предположа, че имаш само 8 ГБ RAM, но явно, че ти си го апгрейднал RAM-та, което е хубаво. Гледайки периферията ти, тук също изглежда много добре положението. Харесва ми, че имаш голям мауспад, но не е прекалено голям за твоето компактно място. Отделно мауспада прилича много на предишния мауспад, който видяхме от предишния сетъп. Имаме слушалки, които трябва да са на Logitech 435, точно така и от новите модели. Мишката е една от доста бюджетните и много добрите, между другото. Аз бих си взел такава за лаптопа, между другото се чуя 102, точно така, Wired опцията. Отделно клавиатурата MK Star. За първи път чувам тази клавиатура, но звучи или поне изглежда добре. Харесва ми, че не е full size, тъй като тук ако имаш full size, ще да ти махна точките. Абонирал се за канала, така че поздравления. Контролерчето също е готино, тук имаш някаква поставка, може би за телефон, също изглежда доста готино. Сега забелязах, че ти имаш мауспад върху мауспада. Това е малко интересно. Монитора не знам какъв е, но кефи ме, получаваш едно 6 от 10. Добре, тук имаме един по-така тъмен сетъп. Мисля, че тази клавиатура имам в момента, там зад мен, не знам дали се вижда на... точно, там, да. Мисля, че стои там, реално тази клавиатурка, аз се пробвах и ако трябва да съм напълно честен, не ми хареса много. Очаквах да ми хареса повече, надявах се да ми хареса повече, но нека разгледаме твоя сетъп. Компатил G-Play, така си написал, Ryzen 5500 добре, написал си ядра и нишки, отделно това ме кефи. И имаш видеокарта 1660, супер, това е окей. Спрямо този процесор не би трябвало да има някакъв bottleneck, може би съвсем леко от видеокарта по-скоро. Или пък се бъркам, 1660 супер. Тези видеокарти май бяха 6 гигабайтовите версии, ако не се бъркам, съответно би трябвало да си окей. Имаме 8 гигабайта RAM памет, това не е добре. Това не е добре. Моля, апгрейдни си RAM паметта възможно най-скоро, приятел. Това дори другото момче, което имаше доста по-слабо сетъпче от теб, има 16 ГБ RAM и повярвай ми, неговия живот е по-лесен от това. 16 RAM и то 3200 МHz минимум.
в 2024 година просто трябва да е базовото, дами и господа. Моля ви, когато си гледате за сетъпи, за апгрейд, или купувате втора ръка на някаква машина, гледайте, нали, то нищо не ви пречи да си вземете една плочка отгоре, под 100 лева, примерно, нищо не е болка за умиране от, нали, сравнение с апгрейд на процесора, но имайте го и в това предвид. Винаги трябва да гледате 16 минимум или максимум дори. Не ви трябва повече от 16, но не ви трябва и 8. 8 за нищо няма да ви свършат. Така, имаме SSD, това ми е... Имаме SSD 512 ГБ. Това е хубаво, това е хубаво. Добре, погрижи се за твоя компютър да имаш SSD, да ти е по-бързо PC-то. Сложи ли си някакъв хард диск? Окей, обаче си сложили само 8 RAM. Окей, периферията, точно така, Logitech G413, TKL, абсолютно същата, стои зад мен. Отново, не съм много сигурен. Дано ти е удобно. Това е много базов модел. И има всичко най-хубаво от Logitech в едно. Въпросът е, че може би наистина тази low profile клавиатурата е нещо различно, което на мен просто ми хареса в последствие. Сега, осъзнавайки го, чак сега мога да оценя, нали, колко реално се служава тази клавиатура, но това е друг въпрос за коментиране. Харесва ми избора ти, всичко е на Logitech, така че защо не, имаме Acer, което е 144 Hz, добре, имаме мишката 102, бюджетна, много хубава обаче, съответно, добре, изглежда супер клин, я да видим някой друг снимчица. Компа свети, дори мога не свети, но за малкото място, което имаш, изглежда готино. Дори десктопа си оправил, така че получаваш. Сега, ако беше светна лампата, ще да ти дам може би повече точки, така че вземаш 6 от 10. Дами и господа, тук свършва нашето приключение. Надявам се да ви е харесала и тази поредица. Предлагайте долу в коментарите на какво друго искате да реагираме и очаквайте с нетърпение следващия епизод. Отдясно може да гледате последното видео. Чао, чао!